Какво търсите тук толкова рано? Защо питаш? Да нямаме право да сме тук? Какво? Да не си собственик? Не ни отговорихте. Разбира се. И тъй като си шефката, сме длъжни да ти отговорим. Не съм шеф, само служител. Не би искала. Не ти дължим обяснение. Имаме право да сме тук, когато си пожелаем. По-кротко с гаджето ми, ясно? Ето го и приятелчето за крилник. Не дай остави, няма смисъл. С тях не може да се разговаря. Ако не уязвят някого, не могат да са щастливи. Жал ми е за тях. Моля? Жал ти е за нас? Да? Дано някой ден го разберете. Да разберем какво. Когато някой непрекъснато има нужда да наранява другите, то е защото той самият е зле, но не ви съдя. И аз бях точно като вас, но се промених. Не се смей, Бенисио, най-вече на теб. Наистина ти пожелавам от все сърце да успееш да се промениш. Благодаря. Както и да е, не сме на едно мнение. Знаеш ли, изобщо нямам желание да слушам милите ти проповеди. Защото знаеш, че съм права. Да си върви. Две неща. Първо, замислили са нещо. Да, това го знам. И второ, по-важното е, че те обожавам.